Днес кулинарното ни пътешествие назад във времето продължава към град Лясковец. Първо ще ви разкажем за манастирът Свети Свети Петър и Павел, разположен на висока скала над самия град. В този епизод ще видите и как в Лясковец правят традиционните содени бухти. Ще ви разходим и до музея на Горбетчийското градинарство, за да проследим заедно как днешните лясковчанки правят така наречената мешана туршия. В края на предаването ще гостуваме в дома на Красимира Колева, кмет на село Козаревец, за да научим и една от легендарните рецепти за печена лютеница. Останете с вкусни времена! Здравей, Лелю Живке! Много ми е приятно и благодаря, и на мен също. Благодаря за поканата. Какво ще правим с теб? Ще правим бухтите. Лясковски бухтянци. Ех, че хубаво са меси. Ех, че ми са меси. Сега ще разточим бухтитата. Е така. Да ръса ли брашно? Ето тук пръси по края. Малко. А, така, ето тук. Почвам да ги пържа. Ето. Виждаш ли какви са красиви, а? Да. Зачервяват са перфектно. Сред основните поминъци на лясковчани е градинарството. Тук в Лясковец се намира единственият в България музей на Горбетчийското градинарство. Хайде с мен да го разгледаме. Здравейте! Здравейте и добре дошли в нашия музей. Добре заварили. Музеят е създаден през 1976, като най-интересната част от нашата експозиция всъщност е макета на Бахчак, който се намира в голямата документална зала, където посетителите могат да си представят какво предимство е колелото. В експозицията в Хаджиниковата къща, построена през 1862 година, може да се види за какво са харчали парите си градинарите и как европейския бит навлиза в интериора на лясковските къщи. Също така в двора на музея може да се види истински долап за поливане. Драго ми е да се запознаем. Как се нарича трошията, която ще приготвите сега? В Лясковец тая трошия наричаме мешана трошия. И от поколение на поколение се предава то нещо, като го залеем сега с гореща вода и се слага на слънце. И всеки ден, колкото пъти минеш край буркана, пообръщаш. И на седмица. Демек се притаква така, да, по този начин. Да. И след това в мазата, и след 2 месеца трошийката става чудесна. Вече сме в Козаревец при Красимира, която ще ни покаже тайната рецепта на прословутата козаревска печена лютеница. Здравейте от мен. Ето и лютеницата започна да прилича на такава. Едро смляна по-козаревски. Продължаваме така. Виждате какъв еликсир се получава. Нашата домакиня е приготвила вкусна питка, с която ще дегустираме и приготвената лютеница. Да ви е сладко. Сладко да ви е хубаво, бъдете здрави и благословени!